В радиопредаване питат възрастен мъж: има ли нещо, за което съжалявате в живота си? Човека без да се замисля отговаря: да, има. Когато бях дете, с най-добрия си приятел пуснахме моя хамстер с парашут от балкона. Изобретихме малка кошничка, сложихме го вътре. И той трябваше да се приземи успешно, но точно тогава задуха силен вятър и го отнесе в незнайна посока. От тогава постоянно се чуда: какво се е случило с малкото ми хамстърче? В студиото се обажда жена и пита: това, което обяснявате, да не би да се е случило в еди кой си район, лятото през еди коя си година? Човека потвърждава. А тя ентусиазирано продължава: аз зная какво се е случило с вашия хамстер. Точно по това време моята дъщеря постоянно ме молеше да й взема хамстер. Аз не исках, отказвах и накрая просто й казах: ще имаш хамстер, единствено ако лично Бог реши да ти го изпрати. Тогава тя по-детски се помоли и каза: мили Божи, моля те, изпрати ми хамстер. И то така, че мама да го приеме. Докато се разхождаме в парка, тя изведнъж казва: мама, погледни, мисля, че получавам отговор на своята молитва. Поглеждам аз и виждам, направо от небето, с парашут. Малка кошничка се приземи в ръката й, а вътре най-голямото й желание – хамстер.